Ей, бат Димо, какво става тука? Сега имам работа да изхвърля буклука. Ей, бат Димо, ще ми намериш ли гадже? Да, как? Ще намеря две даже. Бат Димо почна да прави песни, а те не са лесни, при мене няма леви десни от самото начало. А виждам как слънцето ми е изгоряло пък. На плажа искам да видя момиче прегоряло. И пак почвам от начало. И само от момчета, които играта и превъртяво. Римите ми цъкат с 300. Чувствам се като моторист на писта. А оня пак го е хванал виста. Това е чиста рима. Удрате като за трима. И ми викаш оцелима. Бат Димо е тука да прави музика, а не като вас да седи в тикток да види някоя клюка. С моята музика ги люлея като люка, а на някой им тегля плюмка. Ей, бат Димо, какво става тука? Сега имам работа да изхвърля буклука. Ей, бат Димо, ще ми намериш ли гадже? Да, как ще намеря две даже. Ей, бат Димо, ще спираш ли с рапа? Може да е скоро, но няма да е задълго. Ей, бат Димо, що ще спираш с рапа? Ами, започнах нова работа. За доста хора може да съм неприятен, а на такива им показвам пътя обратен. Затова на мен пракорът ми е златен. Бат ви Димо показа какво е музика, а тя, които не ме приемат на сериозно, и на вас намерението ви е много грозно. Влизам си във фейсбука, казвам здравей скука, оня пак ми падна в скута. Ето го и моя текст, изби си го този комплекс. Сега почвам да редя рими. Трябва на плажа да пробвам бира с миди. Трябва да си видя някоя кака, за да ме отрака. Не искам да ми замине мерака, гледам да не падне мрака. Газя ги като влака. Ей, бат Димо, какво става тука? Сега имам работа да изхвърля буклука. Ей, бат Димо, ще ми намериш ли гадже? Да, как? Ще намеря две даже.